началото на срещата ни съвсем накратко някои от събитията от изминалия ден. Правителството открива чат за програмата Държавност, развитие, справедливост, икономически и социални приоритети на правителството на Република България. То обхваща резултатите с Алианса. Și ce e foarte ciudat aici, pentru om obișnuit, domne, de ce vă ascundeți, de ce? Ние правителството отчете редица неща, сред които фактът, че равнището на безработица за първите 3 месеца на 2014-та е 13% и намалява с 0,8% спрямо същия период на миналата година. Пълният текст на отчета ще бъде публикуван в правителствената интернет страница след представянето му в Народното събрание и съобщиха още от пресслужбата на кабинета. И още нещо от изменение. Ден, стана ясно, че барбекю, чешма, беседка, навес и други градински елементи ще се правят без разрешение за строеж, ако не надвишават 2,5 метра и не са много близо до съседен лот. Това предвиждат промени в закона за устройството на територията, одобрени на днешното заседание на правителството за намаляване на административната тежест. С промените се съкращават сроковете при някои процедури, като например издаване на разрешение за изработване на подробен устройствен план, който ще става за срок от 14 вместо сегашните 30. Разрешително за строеж няма да се изисква и при промяна на предназначението на помещения за нежилищни нужди, без да се извършват строителни и монтажни работи в тях. Министър Амелия Крисарова ще подложи на обществена дискусия идеята на децата от 1 до 7 клас да се преподават само по един учебник по всеки предмет. Това ще гарантира качеството на образованието, независимо от това,